Василен Васевски е кръвно свързан с Каймакчаланската епопея и е един от съставителите на книгата, представена в залата на Съюза на архитектите. Сборникът съдържа 12 сета на хора, посетили връх Каймакчалан и богат снимков материал. Това беше първото представяне на книгата в България. Както знаете, тя излезе първо в Америка и след това беше отпечатана от едно издателство в Пловдив. На 23 юни се събрахме от 12-те участника в книгата, тези хора, които имат пътеписи, се събрахме 7 и представихме книгата пред Софийската общественост. Мина много добре представенето и особено интересно беше, че на него присъстваше внукът на командира на 11-ти пехотен Сливенски полк, който е със същото име, Никола Христов, инженер Никола Христов, който разказа интересни неща за дядо си. На откриването на юбилейната изложба, която Васевски подреди в Софийската галерия за съвременно изкуство, той бе отличен от Държавната агенция за българите в чужбина за съществен принос в съкровищницата на българското изобразително изкуство и неговото популяризиране на американска земя. Бях много приятно изненадан от Агенцията за българите в чужбина, която ми връчи, не им представител, ми връчи орден Иван Вазов за заслуги към българската култура, в разпространение на българската култура в чужбина. Всъщност с агенцията работим от доста години по различни общи проекти, но въпреки това бях много приятно изненадан. Разбира се, всяко едно признание от родината е нещо много вълнуващо и нещо много ценно. Юбилейната изложба на Василен Васевски «Невъзможното завръщане» вече е подредена в Сливенската галерия Димитър Добрович Узунова къща. Официалното откриване е на 5 юли от 17.30 часа.